Здравейте, аз съм Слави и в това видео ще ви покажа първата ми битка с Мега Сейтън в Байнинг оф Айзък. Това е битка, която играх някъде преди около месец и нещо. Това беше преди Gaming Night събитието, където правихме челлендж за 50 лева за този бос. Играта е много яка. Едно от любимите ми буквално инди заглавия. Аз дълго време играх без така да гледам и да чета нищо в интернет, но тъй като ми омръзна всеки път да виждам някакви рандъм непознати неща, които нямам идея какво правят, започнах да чета наляво надясно и видях как се стига точно от този бос. Стигнал съм до тук, като всъщност взех двата ключа от ангелските стаи, след като убият ангелските босове. Оттам е и този предмет като копие, което седи отпред, което прави кърс на противниците. Но най-важното оръжие в арсенала ни за тази битка са тези специални електрически червени сълзи, които нали знам точно как се казва предмета, но изглежда като някакъв визьор. Ето тук не успя да се усетя, че покрай всичките шитни, които ги има по екрана, успя да се усетя, че кръвта, която остава теми, прави демидж. Но така или иначе този визьор ви прави сълзите на един такъв червен електрически орб. След това взех един друг предмет, който ми прави сълзите тройни и в крайна сметка стигна до този супер OP стат, в който е в момента. Това, което може би трябваше да направя при битката, е да ви покажа в старт менюто точно какви предмети имам, за да се ориентирате по-добре. Но с този сетъп определено може да биете Мега Сейтън. То всъщност трудното е да стигнете до него също така, тъй като стигнете до него не е никак лесно. Благодарение на Dark Bum също, който виждате, това е това мъничко черно дяволче, успях да събера някакви Soul Hearts, така че да изкарам до този етап от битката. Активният ми предмет са някакви странни бомбички, които не ги използвахме в тази битка. Това е втората форма на боса. Лично според мен е малко по-лесна, тъй като той тук не пуска други миниани босове, които могат да ви правят супер много проблеми. Но така или иначе, играта е наистина супер яка и ми отнем много време да стигна тук. Това е битката с Мега Сейтън и евентуално ако успеете да го убиете, едно от най-оригиналните превъртения на играта, които можете да намерите. Превъртения са наистина много. И тук в крайна сметка успя да се справя успешно. Това, което забравих да изпълня, че имах и такава слънчева карта, която ви пълни всичките червени сърчица, която също е много полезна на някакви такива дълги продължителни битки. И това беше битката с Мега Сейтън. В някои от следващите Gaming Night събития отново ще имаме челлендж за 50 лева срещу този бос. Мисля, че интересът предишния път беше наистина доста сериозен. Благодаря ви, че гледахте това видео. Очаквайте още YouTube видеа във всеки един ден от следващата седмица на канала NextTV. Дайте един лайк на видеото и се абонирайте за YouTube канала NextTV. Благодаря ви, чао за сега!